През лятото на 2013 Фанта искаше да се наложи на пазара като свежарска марка, която знае от какво се нуждаят тинейджерите. Да доближи бранда до своите потребители и да се обвърже по-емоционално с тях, като говори на техния език. Да създаде незабравими моменти и нови приятелства. Накратко, брифът се събираше в няколко думи. Да създадем неочаквано забавление. Таргет групата – тинейджери на възраст 12-15 години, а като вторичен таргет – майки на тинейджери 30-49 годишни, които най-добре знаят кое е най-добро за децата им. А въпросът как да предложим нещо по-атрактивно от любимите на таргета ни компютърни игри беше истинско предизвикателство. Просто трябваше да измислим нещо много яко. Например, гигантски твистър, катапулт, човешки тетрис и басейн с хиляди топчета. Всъщност, точно това направихме. Фанта Плей Тур. Премерете силите си в Фанта Сумото. Най-подходящото място, за да решите своите проблеми на 4 очи. Заповядайте на нашия Фанта Тетрис, за да премерите своята точност. Ляв лакът на червено. А сега танцуваме с дясна ръка. И сега баумс, баумс! Изработихме игри, които никой досега не бе правил за бранда, за да създадем едно пътуващо събитие, което да бъде обсъждано и очаквано от българските тинейджери. И не само от тях. Независимо дали бяхме в София, Пловдив, Стара Загора, Русе, Варна, Бургас, купонът беше голям. Посетителите получиха много фанта и още повече фън. А ние от Публисис Диалог, заедно с колегите от Фанта, получихме главозамайващи резултати и затвърден имидж на марката. Но най-ценното от цялата история си остават срещите с участниците, техните усмивки и хубавите моменти, които прекараха в компанията на Фанта.